Халилуя! Бъдете благословени в името на Исус Христос от Назарет, брати и сестри в Господа. Чрез Святия Дух аз решавам така да направя едни видеообращения в Фейсбук страницата ни, в интернет, в YouTube. Най-възможно където се може, защото живеем в последно време и в това последно време Словото на Христос трябва да достигне до всички хора на тази земя. В този благословен ден, Господа, аз няма да се преповтарям, просто искам да споделя един част от Божието Слово. Но Божието Слово е живот и тя може да даде благословение на всеки, който допусне да влезне вътре в сърцето му. В ръката се държа Божието Слово, Библията, и в тази Библия има думи описани, думи на живот. Думи, които могат да те накарат ти да промениш живота си. Днес, четяйки това слово, аз забелязах много важно нещо, което е толкова центрично, толкова трябва да бъде центрирано като живот в нашия християнски живот, и просто това трябва да не накара да ние да се замислим и наистина да помислим върху това сериозно, на какво ние днес се покланяме, на кого служим. В книгата на пророк Амос, 8 глава, 11 стих, надолу казва: Ето идва дни, казва Господ Яова, когато ще изпратя глад на земята, не глад за хляб, нито жажда за вода, а за слушане на думите Господни. Те ще се скитат от море до море, ще търсят Словото Господне, ще обикалят от север до изток, но няма да го намерят. Днес Божието Слово казва, че ще има глад на тази земя, не глад за хляб, нито жажда за вода, а за слушане на думите Господни. Днес в това последно с какво се изпълваме, брати и сестри в Господа. Днес много е важно ние да се мислим с какво изпълваме сърцето си, умът си, устата си, живота си, защото в много от нас в това последно време се изпълваме като че ли с човешка информация. Аз много често казвам да не живеем с информация, а да живеем с трансформация, с промяна. Коренна промяна. Коренната промяна ще дойде тогава, когато ние не само слушаме Божието Слово, но и го живеем включително в живота си. Днес нашето християнство не трябва да бъде само християнство на думи, но тя трябва да бъде и християнство на дело и в действителност. Днес Божието Слово казва, че ние трябва да се обичаме. Днес Божието Слово казва, че ние трябва да отворим сърцата си за Исус. Днес Божието Слово, Библията, ни насърчава ние наистина да търсим единственият, който може да говори в живота ни, защото думата на Исус за нас трябва да бъде закон. Брати и сестри, Бог не ни е избрал ние да бъдем съдници едни на други, но ние може да се поощряваме към любов. Думата поощрение в оригиналният превод означава изострене, или както желязо остри желязо, така и ние трябва да изостреме нашата любов едни към други, но не само едни към други, но и към Господа. Това единствено ще бъде тогава, когато ние сме пуснали или допуснали Божите думи да влезнат в нас. Защото, както Амос казва в Старият Завет, там се говори, че ще дойдат времена, в които ние самите няма да може да намерим думите на Господа. Ще искаме да слушаме Слово, ще искаме да слушаме проповеди, ще искаме да приемем думите на Бог да попаднат в сърцата ни, но няма да може да има тази сила пасторът, проповедникът, дяконът или който и да е служител, да може да проповядва, защото той няма да има тази сила да го направи. Бог ще вдигне мирът си, Бог ще вдигне силата си, и просто сила ще имат тези, които в момента допускат Божите думи да влезнат вътре в тях. И само тези хора ще успеят, защото ще казва Божието Слово,
не глад за хляб, нито жажда за вода, а за слушане на думите Господни. Забележете, че Божието Слово е свързано с две животоспасяващи неща. И това е храната и водата, без която не може.